Не съм имала интимни отношения, никога почти съм нямала щастлива любов. Успех ви пожелавам. Да, благодаря. Вие сте. Здравейте. Как се казвате? Валентина Тошева. Валентина, на колко сте години? 60. Знаете ли какво представлява X-Factor? Някаква фирма за музикални инструменти, доколкото се информирах. Да ви кажа, не е точно това. Така... Може би погрешно съм уведомена. Така се казва предаването, в което се... Може би да. Казва се X-Factor. Касиерите сме ние. Ваше произведение ли ще изпълните? Моя песен лична. Добре. Как се казва? Пардон. Да. Как се казва? Песента се казва "Ние пухотополи". Какво ние? Не е пухотополи. Не е пухотополи. Аз ще от друго чух. Слушаме ви, заповядайте. Не пухотополи, моите дребни сълзи, бавно капят, душа ми гори. Върни се, любов, върни се, любов, върни се, любов, моя скъпа любов. И под стари тополи, под фарна брега, жарките устни да сетя в нощта. Върни се, любов, върни се, любов, върни се, любов, моя скъпа любов. И айде, доволни стига, вече, стига. Валентина, на мене не ми хареса. Кое? Някои работи са относителни, нали така? На едни ще им харесва. Вие си правите майтап с нас. Защо? Как? Аз както съм чувствала, така съм ги създала. Знаете ли, че се гласува в музикалния магазин на X-Factor? Първия касиер казва не. Валентина, благодаря ви за това шоу. Аз ви казвам не. От мен имате не. Валентина, това решение е много сериозно. Това, че се смеем и това не е абсолютно не. Това въобще не трябва да се пее така и да се... Съжалявам. Довиждане. Довиждане. Аз толкова много се вдъхнових, толкова изпълних, не знам защо така. Много ви благодарим, че участвате в X Factor. И сега ще участвам ли по-нататък?